Здравейте! Днес искам да ви покажа как работи системата на Денитрол. Искам да разберете, че това всъщност не е една поредната боя или шагрен или нещо, някакво покритие, което има нещо общо с другите, а нещо съвсем различно. Става дума за много мощен инхибитор на ръжда и става дума за една много сложна физико-химична атака на материала, на ръждата. Така, значи, за какво става въпрос? Първата стъпка винаги е почистване на ръждата. Сега, основно ръждата може да се почисти по най-различни начини. Дори и с една обикновена телена четка. Ето я. Почистваме. Така. Може да почистите с шкурка. С едно парче шкурка също може да свършите не лоша работа. Каквото имате. Не е нужно да имате най-добрите машини на света. Ето я. Така. Почистваме. Така. Може да се направи с машина. Ето я. Тези дискове са много добри за тази цел. Така. Ето. Става идеално. Каквото имате, ще ви свърши работа. Не е най-важното ръждата да бъде идеално почистена. Това не е основата на занятието. Идеята е да се свали едрата ръжда. Ето тази грубата. Да се махне, за да може инхибиторите по-лесно да проникнат, до каквато степен е възможно. Ето, почистили сме. Останалото ще го свърши Денитрол. Така. Почистена повърхност. Повече, по-малко, колкото можете. Така. След това нанасяме МЛ. Ето го Денитрол МЛ. Така, това е инхибитор, много мощен, който прониква дълбоко в ръждата и спира процесите по химичен път. Сега ще ви обясня как става. Нанасянето е много лесно. Ето го. Дори не е нужно да настоявате, достатъчно е мъгла просто да мине. Така, какво правим в момента? Оставяме този Денитрол МЛ да проникне 24 часа. Така, става дума за сложна физико-химична атака. Значи, желязото има положителен заряд. Инхибиторите са проектирани да се привличат силно към него. Те се вклиняват в тези частици на ръждата и се прилепват директно, стигат до метала под нея. Прилепват се към него. Създават защитен молекулярен слой. Каква е крайната цел? Крайната цел е да се прекъсне електрохимичната верига. Ръждата е електрохимичен процес. За да протича, трябва да има обмен на електрони между анодни и катодни зони